Ето го новия Patsu Speed контролер. Може да бъде управляван по PPM и квадрат C или по сериен интерфейс. Това са силовите транзистори. В зависимост от бройката на силовите транзистори може да се променя мощността или максималният ток, който би могъл да отдава спида. При 3 транзистора е 30 ампера. В момента с всичките транзистори е около 90-100 ампера. Ето тук сме закачили моторчето, батерията и сервотестер. Ето сега ще захраним модулчето. Мотора изпищя. И подаваме газ. Транзисторите са абсолютно студени. Между другото, не съм монтирал транзисторите на останалите три спида, които са на платката, която е предназначена основно за квадрокоптери. Смързал, естествено. Ами, това е.